Еха, колко са дълги да гледаме пръсти на Дора. Не знам вече какво измислих ти, ама май вече и пръсти са критерии, по които трябва да се оценяват хората. За информация, средния пръст ми е 11 см. Знаеш къде влиза това? Добре! Но всъщност не съм си боядисал косата. Това беше от слънцето. Ефект. Да, ето кафява се преди. Колко сладко. Случайно да се погледаш долу в огледалото. Или чакай, у вас нямате такова. Пис. Какво мисля за хейтерите ли? Ами, трудно е да се каже, но... Че много ги обичам. Каква ми е любимата храна? Ами, аз нямам любима. Защото всички са ми любими. Всъщност аз по принцип се сменя мнението. Примерно един път харесвам повече iPhone, един път повече Samsung и там. Но иначе наистина много повече харесвам iPhone, защото... Не знам. Мисля, въобще не ми пука за тяхното мнение. Комплексарските коментари под моите видеа. Ако случайно не са чували, има един бутон. Unfollow.